Какви са следващите стъпки, за да увеличим шансовете България да постигне своята цел да стане член на еврозоната от 1 януари 2025 година, обсъдиха на среща с председателят на еврогрупата Паскал Дунахо, премиерът академик Николай Денков, министърът на финансите Асен Василев и съпредседателят на парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България Кирил Петков. Имахме много позитивна и интензивна среща с председателя на еврогрупата, който се оказа, че познава много добре ситуацията в България. Всъщност знаеше всички параметри, по които работим, кои са успешни, и неговото заключение беше ясно. Ако успеем да покрием критериите за инфлацията, то тогава няма да имаме проблем с еврозоната. Но също така знаеше, че голяма част от инфлацията и по-голямата е привнесена отвън, така че има контрол, но той не е изцяло в възможностите на правителството. Така че това, което обсъждахме, е как да направим следващите стъпки, така че да увеличим шансовете България да постигне своята цел по възможност 1 януари 2025 година член на еврозоната, а ако не, дори и 6 месеца по-късно да е, но да знаем, че тази цел ще бъде постигната. Оценката е изключително добра, що се отнася до дефицита. Знаете, че заради служебния кабинет там имаше въпросителни. Това, че постигнахме дефицит от 2,2%, всъщност се оценява изключително високо. Това беше последната въпросителна по пътя и това, което парламента в момента прави, да приеме закона за БНБ, който е последното, което се изисква от гледна точка на това да сме напълно подготвени законодателно за влизане в еврозоната. Що се отнася до инфлацията, ще продължим много внимателно да наблюдаваме движението. Движението е много добро, тъй като спада инфлацията в България. Знаете, че декември месец тя спадна под 5% по националната мярка за инфлация, докато в еврозоната инфлацията се повиши леко. Така че ще гледаме сега още няколко месеца как се развива това, след което ще се направи финална преценка през юни, когато излезе докладът.